17. Бъдете компетентен. В епохата на сложните съоръжения, бързите машини и автомобили, оцеляването на човека, както и това на семейството и приятелите му, в немалка степен зависят от общата компетентност на другите хора. В търговията, науката, хуманитарната област и управлението, некомпетентността може да застраши живота и бъдещето на повече или по-малко хора. Сигурен съм, че можете да дадете много примери за това. Човек винаги се е стремял да контролира своята съдба. Суеверията, умилостивяването на съответните богове, ритуалните танци преди лов могат да бъдат разглеждани като усилия, независимо колко немощни или неефективни са те, да се контролира съдбата. Човекът започнал овладяването на околната си среда едва след като се научил да мисли, да цени знанието и да го прилага с компетентност и сръчност. Истинският небесен дар може да се окаже потенциалът за компетентност. В обикновените си занимания и дейности хората ценят уменията и способностите. А тези на героя или атлета са дори боготворени. Проверката на истинската компетентност е крайният резултат. Степента на компетентност на човека определя оцеляването му. Степента на неговата некомпетентност определя гибелта му. Насърчавайте постигането на компетентност във всяка заслужаваща си работа. Популяризирайте я и я възнаграждавайте, където и да я срещнете. Имайте високи изисквания при всяка дейност. Тестът за нивото на едно общество е дали вие, вашето семейство и приятелите ви ще можете да живеете в сигурност. Съставните части на компетентността са наблюдение, учене и практика.